Давай, после там сок ще го разпъргаме. Ай, това няма такива, няма много люспи. Та няма никакви люспи. Между другото, затова няма. Евреите не могат да ядат това. Защото няма люспи. Не е кошер. Айде, аз още не знам. Кошер, че е свят. Значи за такова, за риба трябва да има люспи. За животно, такива смисъл, млекопитаещи, трябва да има копита. За да могат да го ядат. И що не ядат прасет? Защото няма копита. Тогда няма копита. Няма копита. А какво има уюми? Тия са отдолу, какво са? Това не са копита. Зайци не могат да ядат такива работи, гредорията. Добре, всички те. А другото не става ли за кръв? Другото става много добра пача от него. Пача ли? Какво значи как пача? Сваряваш и... А, че е много бързо ли? Рибена суп. Или пача с пача. Пача? Честно. Пази се, бе, знаеш. Я си имам 10 просто. Един го гледаш. Ти какво направи тия шипкеровете? Кое? Шипкеровете предния път не ти ги дал. Кой ще? Рибите предния път не ти ги дал. Къде? Мулуи ли бе? И драли ги, какво ги правили? Аз им отстръгах люспите и си ги... Значи не си ги драл? Не, не ги филира. Смисъл, отрядах го от кока, ама първо муши се люспите и после си ги празнаваш, бръжно. Улича. Шипкета му, алло. Ста. Още ли имам? Ето към отко. Това дебел е още мърдо. Беше това много повод, имаш така степен, тук аз изчистили от колкото... После чистиш един час. А, бягай така, аз съм други един намирах още ги спуни. Малката ги дираше от фарчало и старата кухня. Защото тя сега хвърва на земята и он ги пусти. Да, взимай. Ейден, каквото фане в устата, първото нещо го пробва. Ако е нещо, не трябва да е, че... Мани, ама един каза задави. Бъчея беше у нас и Анастейша и майка. И даде какво им даде да еде. Какво ще вадиш? Като за кашля, за първ път правих си пиар на импан. Стига, бе. Да. На кого това, бе? Твоята малката ли, бе? Да. Човек. Кана диша, почна да посинява. Избърчая двамата на коляно. Бам, бам, отдолу с главата. Изкашля го, повърна бананите, но и какво имаше. Трябваше
после хора и глава. Това е гарбич. Будем суп. Сколько мы уже... Уха будем или нет? Нет. Нет, окей. Okay. Зачем мне надо? Дай, другие. Что, жена будет делать уха? Эти маски перки могут этого блин постелять. Вот из этого голова можно делать уха, не? А ти просто. Това филета ще има за цялото семейство, за всички ще има за цигурата. Виждате го набучва се на стъпи. Любо. Из этого не нельзя делать уха. Не всяка цигурата. Трени ми хима за цялото семейство за по две готвения. Не какво просе е човек. Това ще ме да пръвам. Вот это вкусно. Уха делать. Та от главата, знаеш каква супа може да направи? Утре вече сме у нас, ще направим. Ето голова ми бъде кидане, бъде набрай там още. Понимаеш? Понимаеш. Друго това, колко точно същия, като къде го фарах миналото, малко по-голема. Ето голова може да делаеш, какво е ухо. What is a dish? А ну посмотри, можем найдешь золото там. Вика, погляди, можно ли золото внутри. Half of an 8-year-old boy. После как няма да удари на целия шат, погледни. Това колко години мисля? 60? Повече. Е, това трябва да се внимава да не протече. Това? Жлъчката. Не може да го извадим. Преди да я потратим. Я казал, девушка на базика, но так вот не знаю. Давай, да, това е. И троп има. Всичко има. Тъп въпрос с само бозайник ли? Айде да не ти отговарям. Окей, fair enough. Намери по само боза. Не се чувствам чак толкова след вече. Окей. Кел, как викаше на таната, стой, вика. I went to a very expensive college, I paid a lot of money for school. Every time I talk to you, I feel like I lose intelligence. I feel really stupid when I talk to you. I don't want to do it. Таната си така ми гледа. Значи гледай каква глава има. Назад се скърши нещо. На грешното на столе се скърши. Резни го малко с нож и то се щупи там.
ти глава. Погледни. Това е много много. Виж зъбите. Виж как са обърнати навът. Като фане не е опускане. One way ticket. Ние как им надират ръцете, къде са, къде ги ловят с ръка. Те си мушка ръката вътре. Сещаш ли? Между другото, още е активна тая глава. Да, я го вече мърна. Не ми смигна май по-мърна. Това ще пръкнах пръст, ще сложи курал в уста. Какво правиш сега? Пръст. Искам да махна хрилите. Що? Защото там тая кръв нищо не става. Не. По кръвта? Хрилите трябва да ги махна. Но как е толкова те? Това в масаж с кого ли учите това атомния на Catfish? Ти заеби, ма. Ето и идет на работа. Лучше на рыбалку. О, пьян повече от толка. Полно не мога да си мать. Рыба тоги падна. Опа. Падна ли? Падна. Падна като такова. Такива се дават на мене. Ама си пълни. Посибира това. Давай, Ани, опус. Дига нагоре. Come on. No, no. Yeah, it was a pretty big one. This guy. What are you weighing at? 34 pounds? 34? Yeah. Luckily it's a flathead, because if it was a channel at 34 pounds, you can probably only make candles out of it. Yeah. Feed 30 people with that. Oh yes. Good luck. Yep. Oh, yeah. Oh, okay. Yeah. Huh? Really dear to you, man. Да, Любо, который этот, впереди его, вижу. Они на лодке? Надеюсь, что нет. Упадет из лодки. Ничего не будет. Че нам, има ли только толкова голем, бе, Любо? Сомняюсь. Не он, а? Не бе, човек, това, което ти го фана днеска, много малко хора в живота си ще успеят да фанат така риба. То ми е вторият такъв трофеен сом. Не е му била, че се загичил гаража и стихи и тези хреди препорират. А, пауза. Само хира я. И дома е вълфа на мастерки, тази в гаража. Не, Еван такива работи и той обожава. Да. Некога кога Цецо дейтваше с Валей
Щех биляна вода, такъв гъс, аз не съм виждал, защото така се отваря да го видиш на стената ми унази. Не е там. Това беше трофей. Вземи този трофей. Това беше човек в физите и му направо лаше като... Трябва да го прибереш, и да си го изрежи. Аз не ти направи. Видео направи. Да, аз нямах камери. Не. Нямах камери, нямах телефон. Телефонът беше една Nokia без камера. Някой никой няма да се не бе, подобава. Кажеш, панах много е тука това. Горежен. Дари на черве. Тенко, лета ли ще ги правиш? Най-лесният вариант. Ракунчи ли има? Магари ли има? А? Не знам какво ни прице отзаде, ама... Кудо е, дай ножи ще има, чистим цела вечера. Ако празе... Чувър се слаба и него тук. Къде е кепа? Е там, аз чакам. Окей, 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 окей. Аз съм буфанал, вземи ти кепа. Да, давай, ценко. Значи, наведи надолу малко. Аз записваме, записваме. Чакай, чакай, чакай. Чакай сега. Стани прав. Стани прав. Наведи пръчката малко надолу. И се, а така, дигай, и дигай нагоре. А така и се наиве. Гледай, го бори с пръчката, не с макарата. Това е добро. Това е сон, братка. Това е добър сон при това. Сон, сон. О, о, о. Къде си, бе? О, бе, цени. Трябва да го вкараш в мрежата. Чек. Браво, Ценко. Цени, това е вечеря. Това е good dinner. Това е кипър, нали? О, да, да, да. Ето бълшай. Сом. О, пиво. Чак, стой, чанко. За цинкашки с шаранчите. Я пани бъдам. Ей, чай, ще може. Това беше жалка, къде ще ти го кажа. Да, да. Аха, то затвора. Това е мъкнал, какво ли не. Всеки път ти хвани нещо. Какво правя, шара? Ей, че не мога го фана с една ръка. That's what she said. Окей. Така, сега дръж само въпното. Така хубаво е наготъл. Дръпнаве ли? Еми. Той пуш веднага го такова. Цел веднага, ама. Не дръж фенеро. Свети не в трубата, свети в... А. Уха, към да видим. Съм ли други клещи, ама отворим остатък. А, ух! Окей. Това просто от другата страна, ама да. А, това не е, това не е. А, е, е. И една другата риба сигурно е вътре някъде, не?
Иначе... Той е едно ок иначе. Виж. А, ето я. Окей. Чакай само да мога фана. Обаче хубаво се е глубнава. Няма лойни, къде да отиде, а? Няма лойни. Изобщо къде да отиде. Ей го. Окей. Дай трубата. Хайде, хубаво.